кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Търговци на стоки и фермери от различни райони на страната се подредиха в първия ден на традиционния за община Петрич панаир за животни, а и не само Малилак. Днес превес имаше предлагането на различни видове, в това число и доста екзотични пернати, както и свине. Стопаните отчитат ръст в цените заради галопиращата инфлация, която естествено им отпечатък върху изхранването и грижата като цяло за животните. Аз съм дългогодишен такой, се занимавам с много птици, имах към 300 птици. И от години идвам тук, но заради пандемията го беха прекъснали и просто какво да ви кажа. Цените на животните, които вие днес продавате, какви са първо? Значи, зависи си от породата. Значи, това е много относително. Значи, занимавам се от 30 години с това. Така че относително не може. Колко е по-качествено и колко по-трудно се намира птицата, толкова цената е нагоре. А държат ли купувачите на това да е по-качествено? Значи по принцип има които хора, които се занимават и да, разбирачи и държи да си е, как се го пише по книгите. Това има, е. Тук има зайчета, кокошки, тукачки. Тукачки, пекинки, тия са екзотични с черното месо. Много, много търсени са птици, 100 лева е чивчето на 5 месеца. Птиците перфектно са стояни. Това е най-скъпото сигурно. Еми, значи горе-доле, горе-доле. Имах и по-скъпи ноги вече ги такова. Примерно тия патенца са 250 лева. Значи много трудно се намират и отвънка да се вкарват, просто излизат над 200 евро. Излизат с докарване, а аз ги държа от години. Вкарал съм си ги отвънка и си ги гледа, въда си ги и това е. Трябва ме рак за това, иначе... Възвръщаемо си имаш ли? Не, просто си ги гледам така да ми пълнат душата. А иначе, че изкарам 5-10 лева, просто това не е. Това... Е така си ги гледам за удоволствие, да ми красат двора и да ми правят удоволствие. Да, да, и да ги дам на някои ценители, където да ги гледат и да им се радват. 100 фураж не се издържа. Килограм живо теглос. Около 8-9 лева се хваща. 8-9? Да. Това колко повече е сравнено с миналата година? Миналата година беше около 5-5,50 кг, а сега 8-9 отива. Всичко е нагоре. И с тия горива, моля се да е по-евтино. Няма как. Какви са най-търсените килограми при свинете? От 70 до 80 кг. Това е оптимално. Да. И да може около по-малко пари да го вземе. Няма как повече. Кокошки има тук, декоративни кокошки има, пернати, екзотика при нас. За всички меракли да заповядат на Малилака. Добре, какво по-различно има в това, което вие предлагате от животинските ви? Еми тук има пуйки, има патици, има гъски, зайци, всичко има, що ти кажа. И пътпадъци има, да, всичко има. Цените? Еми цените са малко височки, защото зърното стана едно левче. Не можеш това пиленце, ако ти го гледаш от едно пиле да го дадеш за 20 лева, който ти плащаш место тук 20 лева за, развиждаш за един метър. Просто няма как. Цени са нормални и разумни. Има и за по-богатички, има и за по-бени. Намира си се още нещо. А трудно ли се отглежда? Еми, да ти кажа, малко са трудно, понеже те са, това е всичко декорация. Да, декоративно, лекарства, антибиотици, смески, съвсем разни храни. Що ти кажа? Искаш и грижа най-вече, голема грижа искат. Що да ви кажа друго? До неделя, 23 октомври, ще продължи панаирът за животни Малилак край село Карналово. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.